Много ми е приятно, когато съм приготвил да говоря нещо, което отговаря точно на мозъците, които ме слушат. Просто има някаква връзка ли, обратна ли е, права ли е, не мога да кажа. Но през лятото, при един случай, пак така видях много млади мозъци, силни, смилат веднага, каквото им се каже. Вие забелязали ли сте някой, аз това и по-нататък ще го кажа, кажеш някакъв въпрос, ама още не си го оформил, той вече ти дава отговор. Такива мозъци видях през лятото, там към морето малко. И след това няколко души, млади хора, дойдоха при мен и ми казаха: слушай сега, при мен нещо да те питаме, ама между нас да си остане. Да, казах, няма да го кажа на никой, освен от амбона. Те мислиха, че си шегувам. Обаче ето, въпросите бяха следните. Абе, знаеш ли, много хубаво всичко говори се така. Обаче да те питаме, първо ние да те питаме. Вижте, знаете, не ми казаха въпрос, първо да те питаме. Тебе, нападали ли са те съмнения? То всичко хубаво, вяра, религия, изобщо, Господ, виж как се говори тук хубаво и научно, обаче тебе, я си кажи, нападали ли са те съмнения? Да, казвам, нападали са ме. Защото нас много. Обаче не искаме да се признаем. Не искаме да кажем, ето на тебе ти казваме. Абе, знаеш ли, някога ни напада съмнения, ние ходим на църква и се улавяме, че ни напада съмнения, да изобщо има ли вечен живот? Има ли Бог? Ами ако няма, ние ги пропъщаме, но то си остава така като една кукичка. И още някои неща от този род ми казаха и аз казах: добре. Ако това е, ще изнесеме нещо и по този род. Ама има ли доказателство? Абе, казвам, има. Ама това, което бих искал да кажа е, че няма доказателство да ти помогне. Тогава в отчаяние ли оставаме? Ами, ще видим дали е или не. И казах, има една такава тема, малко ми се оформя сега в главата. Да изнесеме някога, ще изнесеме кога ли? И как ще оформи, така ти въвръща. И сега, когато ме поканиха за нещо, съм казвал: ето, повтарял съм думите на Алеко, помните ли в Чикаго и назад, още веднъж ще си позволя да ги... Много път съм ги казвал, знам, още веднъж ще си позволя да ги повторя. Приятели ме помолиха да опиша там това и това. Абе то, като не ми е работа и като не ми е по темперамента, не излезе така както, малко по-бамбашка излезе. Не е така дълбоко, ама рекох си, айде сега па малко по-плитко, малко по по-друг начин да бъде, а има сега да ви хареса. Сега казва Алеко. Сега вече започваме по-сега. Ето това е сега нататък, това, което искам да споделя. Вие знаете, че преди известно време в нашата страна беше на посещение, на визита Il синьор Рости, Джанфранко Рости. Нали си го спомняте? Той посети различни места из нашата страна, беше на обиколка и аз бях с него като преводач, следвах го, така да се каже, по петите. Посетихме между другото и Варна. И там приятели с коли ми разведоха из крайбрежието. И между другото посетихме Калиакра. Калиакра ли беше там, по ная скала, дето има? Една скала. Имате много хубави. Моля? В скалата много хубави да се. Да, сега ще ви кажа и за нея, но въпросът беше дали
се казваше Калярка там. Калярка. Отидахме на тази скала, той е прав, там имаше някаква пещера, в която обядвахме, само че не беше бира, защото той е въздържател. И пихме хубави неща, имаше други безалкохолни, които заместиха бирата, ядохме по изискан начин и след това отидахме на скалата да погледнем отдолу. Погледна той и се дръпна малко, защото наистина беше малко страшно. Няма да ви описвам, природната картина беше много хубава. Това море, особено преливащо в различни сиви тонове, обаче долу така се вижда нещо като пяна в скалите, но много страшно. Имаше и други хора, чужденци много. По едно време там е направено вече, може почти до скалата с кола да се отиде. Приближава една луксозна кола, някакъв така маршал или какво, лимузина. И слязаха чужденци, също група друга, и започнаха да наблюдават скалата. По време забелязах, че някой ме така се е зрял в нас и ни гледа. Погледнах чужденеца, който гледаше от групата, някакво познато лице такова, добре облечен, хубав човек, с обветрено лице, с едни особени така черти, някакъв познат. И Роси казва: виждаш ли го този? Това е мой сънародник. Това е един голям артист, който се е поръчил с един сериал напоследък в Италия, Ла Йога, в Топола. Това е, казва, Микеле Плачидо. И той се приближи и заговориха. И след това, най-неочаквано, той ми каза: искаш ли да получиш $3 милиона? О, вие сте голям шегобиец, рекох. Не, сериозно, увери ме той. При две условия обаче. Първото е да похарчиш тези пари за 1 година. Бъдете спокоен, казах, с това няма да имам никакви проблеми. Колкото и пари да имам, винаги ще успея да ги похарча за 1 година. А второто условие, добави той, е следното. В края на годината да дойдеш тук, отново на върха на тази скала, ще се срещнем и ти ще скочиш от нея долу. Тогава аз казах: драги господине, не проявявам абсолютно никакъв интерес към вашето предложение. Можете да си задържите пари. Но защо, попитаме той, помисли си само какъв живот би живял една цяла година. Не, казах аз, благодаря. Защо не? Попитаме пак той. Защото цялата година аз не ще мисля за нищо друго, освен за тази скала. Скъпи приятели, това беше прилича. Това със сеньор Роси беше така, но никой не ми е предлагал $3 милиона. Казах ви го, за да ви се набие в съзнанието, да се запечата вашето на онова, което ще кажа по-нататък и което има пряко отношение към този въпрос. Вие знаете, че Исус често се служише с притчи. Някои от тях бяха истински. Какво значи истински? Представляваха реални случки, а пък други бяха въображаеми. Други бяха измислени неща, разказани с цел да се илюстрира, обясни
или изтълкува по-добре дадена точка от истината. Сега, това, което ви разказах, може да мине за една модерна притча. Защото ако Исус разказваше днес притчи, той би си служил с неща, които употребяваме ние днес, сега. Би употребил съвременни нагледни средства, например електричество, атомна енергия, самолети, компютри. Притчата, която употребих, може да се каже, че използва математически, по-скоро алгебрически, по-скоро аритметически похват. Защо трябва да живея една година? Това било толкова какъвто ще да е начин, след като мога да живея 70. Не се ли чували понякога млади хора да казват: не ме интересува какво ще стане, когато стана на 70. Аз искам да си поживея сега, да си отживея сега. Макар че те няма да ти казват така, когато стават на 69. Не ме интересува прекарването на една година по какъвто и да било начин, щом мога да живея 70. Сега, при мен обаче, идва един друг и ми казва така: слушай какво, аз ще ти дам 70 години. Макар че той лъже, той няма на разположение 70 години за даване. Ще ти дам 70 години, през които можеш да правиш всичко, което пожелаеш. Живей, забавлявай се без правила, без ограничения, можеш да ходиш където си искаш, можеш да правиш каквото си искаш. Но в края на 70-те години ще дойдеш с мен и ще се хвърлиш заедно с мен в огненото езеро. Чували ли сте това предложение? Познато ли ви е? Отличава ли се много от това на Микеле Плачидо? Колко много хора приемат това предложение, когато в същото време имат обещанието за вечен живот. Сега, щом е така, искам да ви задам един въпрос. Ако никой разумен човек не е толкова ненормален, че да приеме предложението да живее само една година срещу 3 милиарда долара, милиона, т.е. да живее единствено една година, само защото може през времето на тази година да прави каквото си поиска, то защо не се смята глупаво предложението да приемеш да живееш 70 години, през които да можеш да правиш всичко, което ти се поиска, срещу безкрайно много години, срещу една вечност, която ти се полага. Мисля, че това е много смислен въпрос. Говоря на млади хора, след които е живота. Това, което ще кажа, осмелявам се да забележим за празни приказки. Това е нещо, което пряко ви се сяга. Съвсем пряко. Да си представим сега, че Микеле Плачидо е отново при нас. Той може да каже: добре, така както го постави въпроса, хубаво, обаче как ще докажеш, че тази вечност наистина съществува? На което бих отговорил: а ти как ще докажеш, че тази вечност не съществува? Вижте, ако вземем неговата позиция, ако му кажем: добре, вземаме твоята теза, че тази вечност не съществува. От гледна точка обаче на чистата логика, от гледна точка на какъвто и да било разум, ти пък не можеш да докажеш обратното, че тя не съществува. Тогава напълно разумно е всяко едно от тези две предложения, и моето и твоето, да притежават 50 на 100 вероятност. Тоест, всеки има 50% шанс.
50-50. Аз ти предлагам 50% вероятност, че има вечност, а ти ми предлагаш 50% вероятност, че няма. Добре? Съгласен съм. Говоря на млади хора, които са изпитали съмнения. Говоря на млади хора, които тепърва ще изпитват съмнения. Не мислете, че сте бронирани. Така. Живеем ние 70 години и в края на тия 70 години се оказва, че ти, Микеле, си прав. Няма вечност. И ние двамата умираме. И биваме заровени също така една. Добре? Какво загубих аз? 70 години живот. Но след това нищо, даже не си спомням, нямам съзнание какво загубих. Това е едната вероятност. А сега от другата, сега другата. В края на 70-те години ние виждаме един малък бял облак, колкото половината човешка длан. И колкото повече приближава той, толкова по-блестящ става. Толкова по-светъл. И тогава възкликваме: това е Исус, който идва. Вечността съществува. Вечността наистина съществува. Има вечен живот. Какво става тогава с тебе, скъпи мои приятелю? Какво си загубил ти? Ти си загубил всичко. Ти си загубил всичко. Да, възразяваш ти. Но ако аз се опитвах да живея тия 70 години така, както ти си ги живял, а пък се окаже, че няма никаква вечност, тогава моят живот би бил лишен от всичко приятно, от всякакво удоволствие, би представлявал една голяма, ужасна скука. Голямата скука. Всичко, което правите вие, е да ходите на църква, да пеете химни и да се лишавате от всички радости на живота, даже и от носенето на украшения. За това ще се спреме малко по-нататък. О, стой, чакай, казвам аз. При тук. Истинският християнски живот е истинско удоволствие. То е наистина удивително нещо. Но, казва той, чак, може за тебе да е удоволствие, обаче ти се изразяваш и говориш за неща, които въобще не познаваш. Ти пък не познаваш какво удоволствие, какво е истинско удоволствие пък вън от църква, какво е в света. Ти не познаваш там какво е истинско удоволствие. Нека да отделим малко време и на тази страна на въпроса, на тази страна на аргумента. Понякога сме чували хора от църквата, особено по-възрастни, да казват, като ми получават вас, казват: знаете ли, човек в света не може да изпита никакво удоволствие. Но нека бъдем честни. В света има удоволствие. В света има удоволствие. Даже самата Библия ни казва, че в греха имало наслада. В греха имало удоволствие. Само с една разлика, но много съществена, но за известно време. За един момент. Но не сме чували от това пък някой да прави противния аргумент. Удоволствието, насладата, която светът предлага, никога не трае дълго. Това е разликата. Всъщност, тя трае само един момент. И това е причината, ето това е причината, поради която светът винаги е в процес на лудо търсене на все нови, и все нови удоволствия. За да се опита да забрави, че предишното поредно действие, което е предприел с цел да изпита удоволствие, всъщност не му е донесло трайно удоволствие. И местата, предназначени за изпитване на удоволствие в света, са устроени точно по този начин.
построени са на този принцип. Но Исус се приближава и казва: аз дойдох, за да имате живот и да го имате преизобилно. И това е живот, който аз ви предлагам, но не в някакво бъдеще, но това е живот, който започва общо от сега. Ако се отворите в Библията, на книгата Посланието към евреите, 6 глава, 5 стих, там ще видите, че се говори за онези, които са вкусили чудното Божие Слово и силите на бъдещия свят, които са ги вкусили. Кога? Сега. Вечният живот, за който говорихме преди малко, това е нещо бъдещо, но и нещо съвременно. Там Исус казва в Матей 12 глава, 28 стих: дошло е до вас, ето сега, дошло е до вас Божието царство. По отношение на времето, то, Божието царство, бъдещия живот, лежи пред нас. Но чрез духовните опитности ние го имаме още днес. Бог иска сега, тук, да предвкусваме силите на бъдещия век. Онова, което Господ е приготвил църквата, в известна степен, ще трябва да опита още сега. Чудните обещания за бъдещето са и сили, които можем да вкусим и тук. Вкусете и вижте. Вкусването е нещо като оргиол. Това е всъщност предястие на тържествената вечеря. Все още не можем да се задоволим с всички хубави неща от царството, но сега трябва да познаваме вкуса им. Когато търсим духовни богатства, нека вкусваме от силите на бъдещия век. Те са наши. Знаете ли, в човека са вложени няколко стремежа в човешката душа, които никой не може да отрече. Здрав разум или вълна. Едно от тях е, например, жаждата за живот. Верно ли е? Колкото и възрастен, да, казва братя, колкото и възрастен да е човек, винаги му се живее, колкото и да е болен, колкото и да е нещастен. Има и аномалии, изключения, но те само потвърждават правилото. В човека е вложен и стремежа за удовлетворение, за обич. Да намери някъде удовлетворение на свой някакъв вътрешен копнеж. И човешката любов, в която хората намират удовлетворение и обич тук в живота, е само отклик на божествената любов. Човешката душа търси някакво удовлетворение. Човек е създаден като едно винче, като нещо, което трябва да си намери мястото. Завивали ли се част някаква машина някъде, тук има техничари, които могат да кажат: тук не пасва, докато най-после изведнъж хлътне и стане. Точно там е било мястото му. Знаете ли, човек може да си застане на мястото само в един случай. Когато почне да вкусва вечния живот от този, който е центъра, предмета и същността на нашата религия. Удовлетворението на човешката душа не се състои в религия, в учения, в нещо друго. То се състои в една личност. Не, че всичко ще бъде по мед и масло, нали? Но и в света не е всичко по мед и масло. Християнският живот е проявление на сила в слабост, на радост сред скръб, на вяра, която въпреки някои съмнения води към победа. Вярно е, в моменти на най-голяма смелост и на най-чиста радост
В християни могат да се проявят страх, унилост. Само всепобеждаващата Божия сила може да го изправи отново на крака. И той отново, като камък на мястото си, отново да вижда себе си в истинската светлина. Отново да вкусва ордьовъра, който е предястие на бъдещата тържествена вечеря. Ще ви разкажа един случай истински по този повод, който има многопосочно значение като една скобка. Приближил се един такъв млад човек, който посещавал една дневна църква, посещавал известно време така, до пастира на църквата и казал: запознайте се с Джулия. Тя иска да знае защо във вашата църква не носят украшения. Сега на пастира хищ не му било в момента да говори по този въпрос точно, и то на момиче, на млада жена, която стъпва за първи път в църквата, но нямало как. Тогава отворил първото послание на апостол Петър, 3 глава, и прочел там стиха, който казва, че красотата не се състои в прически и носене на украшения, а във вътрешното украшение на един кратък и смирен дух. Кротък и смирен дух. И след това обяснил този стих последния начин. Тя, вижте, обяснението е много интересно и не само като илюстрация на това, което искам да подкрепя преди малко, че човек, когато е вън от Христа, просто сам себе си чувства несигурен свой, не може себе си да оцени по достоен начин и т.н. Но много интересно е и като общо обяснение защо ние не носим украшения. Вероятно и това ви интересува малко като млади хора, нали? Така подсъзнанието дълбоко. Да. Добре. Продължавам. Истината е, вижте сега, напрегнете малко тези... Не дайте още по-нататък, има мъчно смилаеми неща да наблягат. Истината е, че Сатана, има така вража сила, Сатана, постоянно се стреми да разруши нашето себеуважение. Това е негова работа. Оценката за нашата вътрешна стойност. Нашата оценка за нашата стойност. Тоест оценката за самите нас. В нас и в очите на други. Всеки път, когато вървим по някои от неговите пътеки, ние завършваме обикновено с чувство за недостойност. С чувство, че имаме по-малка стойност и сме по-малко обичани, по-малко сигурни за нашата вътрешна цена и оценка в очите на другите. И чувствайки се така празни отвътре, неудовлетворени вътрешно, ние се опитваме да компенсираме тази празнота отвътре, като окачваме украшения отвън. Така че, заключил пастира, когато един християнин окачва украшения отвън, това е знак, това е реклама, че Христос не си е свършил добре работата отвътре. А Христос заслужава по-голямо и по-добро доверие, по-добро име, по-добър престиж. Защото той наистина си върши добре работата отвътре за възстановяване вътрешната стойност на човека. Сега Джулия кимнала разбиращо, голямо чудо на младия човек, защото той очаквал, че тя няма да се съгласи. Тя кимнала разбиращо обаче и казала така на пастира: знаете ли, аз съм представител на една водеща фирма за ювелирни изделия, за украшения. Работата ми включва инструктаж на нашите търговци как да продават украшения. Трябва да ви кажа, че има. Има и аз ще ви кажа едно от тях. Има логически около 7 доказателства. Едното се нарича космологическо, другото психологическо, другото историческо и т.н. и т.н. Има.
Аз сега ще ви изложа едно, което е неоспоримо от логическа гледна точка, но да видим дали това ще ви така усили изведнъж вярата с 8 степени нагоре. Ето вижте. Избрал съм това тъй нареченото онтологическо доказателство. Не го избирам, защото е малко по-ясно от останалите. Сега вече може да напрегнете мозък. То произлиза на гръцкото изречение отон, онтос. Той, което е. Т.е. произлизащо от битието. Ето сега. То се движи последният ред на умозаключения. Вярвам, че всеки сега е настроен, защото ще доказваме съществуването на Бога, логически, всеки е настроен да чуе как ще го докажем. А ви ето как. Предварително трябва да ви кажа, че няма грешка. Няма грешка. Не ви казвам нещо, не е измислено или така само за да ви... Аз ви го казвам като пример. Просто да го чуете, но то е сериозно нещо. Слушайте се. Всяка естествена и всеобща идея в човешкия разум трябва да бъде рационално оправдана в съществуването си, ако изобщо искаме да има човешки разум. Всички ние имаме идеята в себе си за съвършенство, за съвършено същество. Тази идея би страдала от вътрешно противоречие, ако допуснем, че съвършено същество не съществува. Защото съществуването е нещо по-съвършено от несъществуването. Следователно, ако искаме в нашия разум да остане цялостна и ненакърнена идеята за всесъвършено същество, трябва да мислим за това същество като обективно съществуващо. Разбрахте ли нещо? Да, добре. За тези, които не са го схванали добре, ще се опитам да го обясня така с малко повече изрази. Всъщност, в какво се състои работа? Понеже поради рационалното си построение, то е малко разбираемо, нека да погледнем реално на нещата. Какво виждаме в живота? Преходност, изменчивост, относителност. Така ли е? Казвайте, ако сте се уморили? Не? Добре. Сега на едно място при едни условия е тъй, утре на друго място при други условия съвършено различно. Гледано от едно място и от едного изглежда по един начин. Гледано от друго място или от същото, но от друг човек изглежда съвсем иначе. Днес нещо се приема за истина и абсолютна в кавички ценност, а утре се превръща в безценица, в оборвана заблуда. Така ли е? И ето, че човек чувства всичката тази променчивост, всичката тази скоропреходност да го ранява. Душата му търси нещо трайно, устойчиво, непреходно, вечно. Ако е истина, той иска да постигне абсолютна, последна и адекватна. Ако е за художествени ценности или за морални, немо е непоносим всякакъв релативизъм. А това какво значи, ако не следното, че той, човекът, но носи в себе си образа на едно неограничено, непреходно, всепребъдващо вечно, всесъвършено същество. Защото само благодарение на този образ в себе си човекът може изобщо да забележи преходността на света. Само по отношение на нещо трайно и неподвижно може да има движение, иначе е немислимо. Трябва координатна система. И това носене обаче на неизменното не е постигнато чрез умозаключение, а априорно прехожда всяко познание. Пък и не би могло от изменчивото да се изведе неизменното, а точно обратното. Изменчивото идва от неизменното и вечното. Простото познание чрез логически понятия вече предполага общото като най-голяма реалност,
от която всички световни неща добиват своята вторична реалност, като изтичат от нея и се отнасят към нея. И ако светът има реалност, колко по-голяма реалност и действителност трябва да има това пребързващо битие. Он от всичко най-реално. То пак стана малко трудно за смилане. Вижте, нека за миг да си представим, че това битие, в което всичко се обединява и обосновава, не съществува реално. Изведнъж всичко остава без дъно. Светът остава без основа. За нас става абсолютно невъзможно каквото и да било познание за света. И тогава нашето познание остава измама, мираж се оказва. Разбирате ли? Ако няма съответствие между необходимото според законите на нашето мислене, това, което е необходимо, и реалността, тогава няма познание. Ето, за нас съществува цяла редица логически закони. Закон за изключеното от трето, за достатъчното основание, за това, че едно нещо не може да съществува и същевременно да не съществува. И прочи, и прочи, и прочи. Тези закони са задължителни за нас. Но ако бихме могли да се усъмним, че няма съответствие между реалността и тяхната необходимост, няма вече познание, приемането пък на едно вечно, неизменно и съвършено битие спада именно към същите необходими за нашия дух закон. Накрая да го обобщиме с едно изречение. И тъй, това доказателство се формулира така. Човекът в противоположност на постоянната изменчивост и несъвършенство на света носи в себе си жив, идеен образ за едно пребъдващо, трайно, непреходно, вечно, всесъвършено битие. Само благодарение на тази идея се явява възможност хващането на света като единство и опознаването му. Тъй като в това битие завършват всички понятия и цялата световна относителност и несъвършенство. Следователно, това битие Бог действително съществува и едва чрез приемане на неговото реално съществуване, човекът е познаващо, разумно същество, а не фикция. Сега, вярата ви увеличи ли се, след като вярвам, че го разбрахте това доказателство? Моля? Увеличи се? Добре, точно така. Тогава започвам следващите. Другите са по-дълги усукани. Добре, да не се увеличи много. Продължавам нататък. Вижте, пак остават онези 50-50. Пак остава за вярата. За да усвоиш хранителните елементи от храната, която ядеш, трябва да я изядеш. За да се насладиш на приятната и сладка музика, трябва да я чуеш. За да се възползваш от предимствата на електрическата светлина, на електрическата кружка, трябва да включиш ключа. Така и за да разбереш, за да споделиш и усвоиш любовта, светлината и живота на Евангелието, трябва да упражниш вяра. И въпреки това, нашата вяра не почива на празно дъно. Сега, приготвил съм и няколко възражения, които много често в училище, навсякъде в служба, на други места чувате срещу произхода и целта на света, така както го разбираме ние и нашата вяра. Дали да ги прескоча или да кажа няколко думи по тях? Нормално. Кратички. Добре. Това е трудно да излъзне. Вижте сега, вие сте постоянно нападани по отношение на тези неща, даже без да съзнавате. Въпросът за произхода и целта на света. Тук са възможни и реално съществуват две еднакво допустими, но забележете, съвсем не еднакви по своите логически
последици предположения. Първото, това на материализма, че светът съществува от вечност, следователно той няма Творец, няма Бог. И второто, светът е създаден от сила, стояща над него, следователно има Бог. Третото положение на пантеизма, че светът си съществува от само себе си, самосъздал се, не дава качествено нова постановка, защото когато се доведе до логически завърши, води до първото или до второто. Следователно остават да делят Мегдан. Само двете сващат. Вижте, Сатана не е глупак. Той постоянно облича своята ценностна система на своето царство в най-грабваща светлина, в разтърсваща чувствата форма. Прави я постоянно на разположение, даже и когато ходи по улиците. Описва я като социално полезна. Изгражда цяла субкултура върху нея и тя като черна дупка привлича, усвоява всичко в себе си. Особено изграденото по въпроса за произхода и съдба на света. Добре да ми, движението и материята нито се раждат, нито умират, те са по същина вече. Нали така учите в училище? И така и във всеки учебник. Те са вечни, материята е вечна, следователно не може да се говори за произход. Щом не може да се говори за произход, няма Бог. Съвременната наука е доказала, че са вечни. Скъпи приятели, може ли не само съвременната, но която и да било минала или бъдеща наука да докаже старички подобно нещо? Не! Човешки опит и човешко съзнание не може да си мисли или да постигне. Когато нещо е безкрайно, тогава и на нашата мисъл е необходимо безкрайно дълго време, за да го постигне и осъзнае. Това е една абсолютна невъзможност. Никаква наука тук не може да помогне. Защото до което и стъпало да би стигнала тя назад във времето, винаги отвъд това стъпало ще си остава същата безкрайност. То за това е безкрайност. Следователно, за науката си остава открит все същия въпрос. Но законът за съхранение на материята доказва, че тя е вечна. Защото то не се унищожава, материя не може да се унищожи, нали има такъв закон. Нито може да се унищожи, нито да се преминава от една форма в друга. Но, аз бих искал това поне да запомня днес, ако не друго, то поне това. Когато се поставя въпрос за произхода на света, тогава се пита именно за произхода на света и на владеещите в света материя, сили и закони. Законът за съхранение на енергията и на материята е един природен закон, действащ в рамките на материалния свят. Законът за всемирното притежание е друг, законът за причинната връзка трети и прочи, и прочи, и прочи. Но всички тези и хиляди други закони важат и действат в света, вътре в света. Те са закони над света, произвести са съществували със света. Затова крайно обидно е за ума на един човек, когато го питат за произхода на цялото, в случая на Вселената и на материята с всичките й закони, а той да обяснява и да се позовава на една част от същото това цяло, какъвто е в случая законът за съхранение на материята. Този закон важи след като има вече материя. А ние питаме откъде и как са произлезли именно материята и законите. Така че никой природен закон, каквото и да е действието му, не може да отговори на въпроса за произхода си. Защото това би било все едно човек да иска да прескочи сам себе си. Както е невъзможно да прескочи собствената си сянка. Също така и никоя друга наука не може да отговори на въпроса за произхода на света, доколкото тя е наука
подчинена на действието на съществуващите вече в света закони. Бъдете спокойни, друг път едва ли ще говоря вече по тези въпроси, защото вече съм така на по-духовни вълни настроен, колкото повече времето минава. Но ето, ако искате, използвайте сега да чуете някои неща. Ами, какво значи преминава от едно състояние в друго, непрекъснато, не се унищожава, това е един кръговрат. Ами тогава в света съществува само една сляпа, безначална кръговръщателност. Едно безцелно и самоубийствено съчетаване и разчленяване и разединяване на световните елементи, при което няма висши и нише. Защото можем да имаме висши и нише само по отношение на една конкретна цел. Като по-висшето, това е по-близкото до целта. Например, ние имаме висши и нише по отношение на стъпалата на една стълба. Не можем да говорим за никакво висше и нише в една окръжност, тъй като тя е насочена не към нещо извън себе си, а ходи само пак вътре към себе си, така че всяка точка от нея може да бъде взета за начало и завърши. Следователно, всичко от нея е еднакво висше и нише. А само с подобна окръжност може да бъде изразено учението за вечното превръщане на вечната материя в един вечен свят, поддържан от материализма. Обаче, забележете, и на тях, както и на всички хора, е присъща вътрешната потребност да схваща света не като безначална неподвижност и тяхно съчетаване, а да го преживяват като една завършена, смислена и целесообразна драма, която има своето начало, по-нататъчно развитие и крайна развитие. Самите те казват, че според диалектическия метод развитието трябвало да се разбира като движение по възходяща линия, по спирала. Не знаете какво е спирала? Като окръжност, ама всяка следваща окръжност малко по-нагоре. Като преминаване от старо качествено състояние към ново, като развитие от просто към сложно, от нише към више. Но за какво развитие може да става дума, ако всичко става кръговръщателно, случайно, безсъзнателно, безмислено, превръщащо се от една форма в друга, недирижирано от един висш разум. До тук няма да говорим повече за мозъци остри и силни. Сега едно чисто духовно възражение. Добре, но ако се е приемало, че Бог съществува, а ние знаем, че Бог съществува от себе си, Бог е вечен, тогава за човешкия ум пак нищо не било обяснено. Тъй като той пак се изправя пред безкрайността, както и при материалистическата теория. Да, въпрос на вяра. Но пък не значи, че е опровергано и твърдението на религията. Но, вижте сега. Действително, нашият ум никога не ще може да разбере какво е безкрайно само съществуване. Не може. Но това значи, че никога този въпрос не може да бъде обект на изследване на науката. Той винаги ще си остане в края на краищата въпрос на вяра. Пак стигаме до вярата. Винаги ще си остане въпрос на вяра. Въпреки доказателствата, пак ще си остане въпрос на вяра. Обаче, има една голяма разлика. Разликата в случая, основната и решителна за живота разлика, се състои в следното. Тази разлика се състои в нравствените последици, в практичните последици. Нещо повече. Докато вярващият смирено признава,
безсилието на своя ум пред непостижимостта и тайната и благоговейно се прекланя пред онзи, който е самосъществуващ и вечен, то материалистът самомнително и безкритично се захваща да обяснява нещо, например вечното съществуване, което е априори непостижимо за неговия ум. Впрочем, за ваше успокоение трябва да кажа, че всички истински велики умове нито са претендирали, че могат да постигнат абсолютното, нито пък са бързали от невъзможността за постигането му да вадят заключение, че то не съществува. Ето изказването на един от тях. Ние сме съвършенно неспособни да постигнем абсолютното. Но това не ни дава право да се съмняваме в неговото съществуване. По-скоро обратното. Наш дълг е с пълно смирение да се подчиним на поставените на нашето познание граници и да не водим безполезна борба с тях. Следователно, ще рече, съвсем не е същото да приемаме вечното съществуване на света и да приемаме вечното съществуване на Бога. Чисто логически разсъдъчно, може двете положения да са еднакво постижими за нашия ум и оттам да са еднакво допустими, 50-50. Но нравствено практически, ние всички, без изключение и независимо от научните ни теории и схващания за света, го схващаме като имаш начало, постигаш цели и получаваш един определен, оценъчно, ценностен завършек. Най-голямото доказателство е пред нас. Най-голямото доказателство произтича от последиците за нашия личен живот. Да вярваш, скъпи приятели, не значи да си внушаваш нещо, да се автосугестираш. Вярата се основава на факти, макар че това са свръхестествени факти. Ако поемем, друг път ще говорим за тези факти, нямаме сега наистина всички граници прехвърлихме. Ако поемем риска обаче да изградим вярата си на тези факти, тогава идва Святия Дух и доказва, в нашите собствени души доказва Святия Дух, че те отговарят на истината. Ако гледаме към Христа, няма да се върнем назад, но ще бъдем носени от Неговата сила. И най-важното, ще постигнем онова удовлетворение и мир в живота си. Верно, науката е много напреднала. Какво може да ви предложи науката? Накрая аз искам да бъде прочетен един псалом. Исус Христос нарича себе си добрият пастир. В 23-тия псалом той е описал онова, което може да ви предложи Той. Ето, чуйте го. Тук вече няма логики, доказателства. Ето го точно това, което Бог. Прочети го ясно и силно. Господ е пастир мой, не ще бъдат лишени. На зелени пасища ме води, при тихи води ме успокоява. Подновява душата ми и ме води по пътеките на правдата заради успокоението. Да, даже и в дома на смъртната сянка, ако ходя, не ще се оплача от зло, защото ти си с мен. Твоята тояга и твоят жезъл те ме утешават. Приготвил си ми трапеза в присъствието на неприятелите ми. Помазал си главата ми с елей, чашата ми се прелива. Наистина, благополучие, правда и мир ще ме следват през всичките дни на живота ми. И аз ще живея в дома Господен. Аз искам да ви предложа псалома, който съвременната наука може да ви даде. Смятам, че запомнихте думите на псалома.
Това е много. Да, сега ще ви кажа какво може. Повече го да ви знаем. предложи. Повечето го знаем на Изус. Хубаво е, че го знаете. Науката е пастир мой. Не ще бъда в лишение. На зелени космически пространства ме води. При пречистени от замърсяването води ме успокоява. Подновява тироидната ми жлеза и ме води по пътеките на психоанализата заради успокоението ми. Да, даже в деня на смъртната сянка ръкоходене ще се оплаша от зло, защото ти си с мене, твоите радари и твоята водородна бомба, те ме утешават. Бомба, кажи, му утешава. Приготвила си ми трапеза в присъствието на 3 милиарда гладни хора на по земята. Помазала си главата ми с модерна козметика. Чашата ми се прелива. Наистина, благополучие и удоволствие ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз ще живея в дома на югийското съзерцание на дълги дни. Утопия. Утопия. Много философи са мечтали да изградат едно такова царство, като югийското съзерцание, но това е невъзможно. Знаете ли коя е най-голямата новина? Сега ще я кажа. Най-голямата новина на всички времена. Исус Христос е добрият пастир. Вие сте я чували, чуйте днес по нов начин. Науката, каквото и да било друго на този свят, не може да бъде ваш пастир. Истинското задоволство, истинското удовлетворение може да бъде дадено от този пастир, който така много ви обича. Кажи ми истината, Джим. Ти ли го направи? Този въпрос бил зададен от една майка, която не можела да повярва, че нейният син е извършил едно изключително тежко престъпление. Джим стои в затвора, в стаята за посещение, а двама яки полицаи от двете му страни. Той отговаря: мамо, не съм го направил. По време на процеса съдията многократно увещава майката: ако убедите сина си да се признае за виновен, ще бъде много по-лесно. И на нас, и на него, уверявам. Но майката неизменно отвръща: вашето благородие, той не го извършва. Джим бил осъден. В деня на екзекуцията свещеникът казва: Джим, ти си пред прага на вечността. Така или иначе, след няколко мига ще бъдеш вече в отвърност. Кажи ми, да си облегчиш съвестта. Ти ли го извърши? След един момент на размишление Джим казва: аз го извърших. Идете и кажете на майка. Свещеникът изтича от майката и е намерил потънала в скръп. Казал и истината. А тя с потоци от сълзи, течащи по сбръчканото от скръп лице, отговорила: отче, бързо изтичайте при Джим и му кажете, преди да бъде екзекутиран, че все още и все така го обича. Нейната любов била така силна, че тя останала верна на любовта си, даже и след като знаела, че той е виновен. Така ни обича другия пастир. Не ще ни обича и приеме, когато не сме престъпници, а обратно. Той ни обича и приема такива, каквито сме престъпници, за да ни очисти. Завярване ли е това нещо? Един цитат от книгата Велика глава. Макар Бог да ни е дал достатъчно доказателства, за да можем да вярваме, Той никога не премахва всяко извинение за неверие. Всички, които търсят някаква кукичка,
за да закачат своите съмнения, ще намерят такава. Но онези, които отказват да приемат и да послушат Божието Слово, докато всяко възражение не бъде премахнато и вече няма възможност за съмнение, никога не ще дойдат при светлината.